Здравейте на всички! Правя това видео, за да продължа да разкривам лъжите, които бяха изсипани срещу нас и най-интересното от медиите, от които бяха изсипани. Тук е много важно да си направите някаква равносметка за цялата мрежа организация, която е създадена около кръга Капитал, Иво Прокопиев, Продължаваме промяната, Да, България, които защитават икономически интереси, техни, свои, и са готови, защитавайки икономическите интереси, да смажат демокрацията, да унищожат хората навсякъде в страната, само и само да получат своите, така да кажем, пари, които са им обещани след като се случи нещо. Причината да правя това видео е поредната статия на Дневник за зелената енергия и какво се е случило. Като се описва, че има обща мрежа от тролове, руска, която мрежа от тролове, виждаш ли, работила в цяла Европа, за да се бори срещу зелената енергия. Основата в България съм аз, Ивелин Михайлов, партия Величие исторически парк в община Ветрино, които сме направили така, че да създадем тази мрежа в България и сме разпространявали лъжи. Това, което са написали Дневник, е 100% лъжа, че един вид зелената енергия щяла да поевтини тока или нещо друго. Искам първо да ви кажа като обикновени хора. Няма смисъл да разсъждаваме дали инженерно и физически, нали, науката физика, икономически, инженерно, физически, дали това е така, защото ще влезем в едно отклонение, от което няма изход. Нека да говорим практически. Какво означава да говорим практически? Нека да помислим, цената на електроенергията повишава ли се или се смалява? Защото все повече стават източниците, зелените на електроенергия в България. Знаете, огромни плантации има от соларни панели, ветрогенератори са нацвъкани на всякакви неща, на всякакви места. Енергията ни по-евтина ли е или по-скъпа, при положение, че от атомната централа ни произвеждаме наистина изключително евтина енергия? Оказва се, че нашата електроенергия е изключително скъпа, много по-скъпа, отколкото плащат всички около нас, дори в Европа. И това нещо може да го видим по сметките за ток. Последната ми сметка за ток, при положение, че нито се отоплявам, нито охлаждам, е 345 евро. 345 евро, без да имаме някаква консумация на нещо, което е специално. 345 евро. И това е на повечето български семейства. Преди, да кажем, сметка за такъв ток имах 200 лева. Сега е 700 лева. Или изчисляваме го в левове. Нека да видим производството на всяко едно нещо, което те казват. Дали се е увеличило или смалило. Примерно, благодарение на унищожение на площи, на цялата икономика, която те правят, в момента в Румъния, ето го отгоре Румъния, 50 км след като минеш границата, 50 км след като минеш границата с България, което означава от място, където се намирам аз, на 200 км. София е много по-далеко, отколкото е Румъния. Едно кило краставица е 40 евроцента. България е 3,50 евро. Защо? Няма земеделие. Земеделците плащат безумно скъп ток също. Не им се дава възможност да поливат и все повече площи в България засушават заради екополитиката, която водят сегашните управляващи и ППДБ основно, това, което защитават. Значи, практически, когато видим, ние виждаме, че селата се обезлюдяват. Аз не виждам там, където има ветропаркове или соларни паркове, да кипи живот и да видим някаква инвестиция, която се развива с живота. За разлика от исторически парк, и тук местата, които развиваме, в момента виждате млади хора косят църквата, косят площите, които са в селото, защото се заселили тук благодарение на икономиката, която се е създала.
А там, където има ветрогенератори и солари, всички се махат. И икономика никаква. Това е факт, неоспорим факт. После да говорим за лъжите. Понеже виждам, че тук отново ще искат да се борят в община Ветрино да сложат ветрогенератори, аз ще ви кажа, тези хора, да не мога да им кажа хора, субекти, Иво Прокопиев, Продължаваме промяната, да, България, след като не успяха да сложат ветрогенератори, заплашиха чрез СГ Груп, която е фирма на Делян Пеевски, че ще чупят краката на жена ми. Арестуваха 7 човека, направиха безброй медийни атаки, лъжливи. И тези хора се доказат, че лъжат. Докато бяхме ние в Народното събрание, можем да върнем да видим всеки ден как ние сме работили системно за махането на Пеевски и Борисов, докато приеха еврото, казаха ви, дайте да приемем еврото, ще стане по-евтино. Къде по-евтино? Те ни убиха. Цените са брутални. Някои от тях носили отговорност, но по-важното, вие търсите ли им тази отговорност? Интересно ми е, дори тяхните привърженици на ППДБ казаха, конкуренцията ще се развие, живота ще стане по-добър. Вие виждате ли го това нещо да се е случило? Няма да превалтираме пари и ще е много по-лесно всичко. Хора, и говорим за някакви смешки, за неща, които те излагаха отново брутално. Това ги пише в Дневник, Капитал. Или всичко, което казват тези индивиди, е лъжа. И тази лъжа може да я видим на практика. Няма да разсъждаваме за модели икономически, пак казах, политически, социални, инженерни и всякакви други. Виждаме черно на бяло. Причина и следствие. Влиза еврото, удвояват се парите. Слагаме зелена енергия, скача тока. Какво повече от това да кажем? Значи, това, което ни казваме, е безспорен факт. Безспорен. С какво се занимават ППДБ? Иво Нинджата ходи да бие разносвачите на Глово. И когато не успява, вика полиция да ги арестуват. Незаконни градове. София е пълна със сметище. Отивам, ще ви покажа в София как зариват бокуците в подпочвените води. Това ли ви е зелената енергия? Това ли ви е зеленото бъдеще? Идва една жена, която се занимава с изследване на птиците. 33 години е това сдружение, което изследва развитието на птиците в България. И казва, почвената влажност в Добруджа е 30%, трябва да е 50%, паднала е на 30%. Ако сложат перки, ще стане 0%. Какво им трябва на ППДБ? Нали, на тези, те не са ППДБ. ППДБ са просто циркаджии, които изпълняват на Прокопиев и на други подобни заръките. Какво им трябва на тези хора? Електроенергия, правят си дата центрове, но хора не им трябват. Хора не им трябват. И тук нека не казваме кое е добре за хората и за икономиките, а да кажем кое е добре за богатите, като онази майка, която защитаваше там споделеното строителство, където казва, сина ми беше роден и израсна в лукс, адвокатката. Лукс за тях, за вас дърво. Дайте да направим една кампания по разобличаване на ППДБ и всички тези, които на нас не направиха също толкова много проблеми, както и на други хора. Тук аз ще ви дам по-нататък една връзка между ППДБ и Пеевски. 100% ще ви дам връзка с ветрогенераторите да видите между ППДБ и Пеевски. Също ППДБ ангажираха андърграунда и мафията Пеевски и Борисов да дойдат да се справят с мен. Не дейте кажа, че тези хора се борят за добро бъдеще. Това са алчни капиталисти. Сега аз също се занимавам с пазарна икономика, но да имаш истинска, чуйте ме, истинска идея да подобряваш живота на хората чрез пазарна икономика и да искаш да ги мачкаш, като ги гониш и унищожаваш и им вземаш живота, има огромна разлика. Това не са двете пазарна икономика. Едното е див капитализъм, другото е съвременна социална пазарна икономика. Така че не налъжите на Дневник и Капитал, не налъжите на ППДБ.